Отново е неделя и отново вие гледате градски забивки. Рали и Ники са тръгнали на разходка. Ако се чудите на къде в този сняг, не е на ски. Отиваме на гости на Найко ферма. Въпреки лошото време, големия студ навън и минусовите температури, градусът на нашето настроение е много висок, така че останете с нас в следващия час. Драги зрители, скъпи приятели, това беше край. Изгубихме се. Не се знае батерията за колко време ще ни стигне и микрофона. Нямаме обхват и вече сме гладни. Дори не можем да звъннем да питаме къде е екофермата, защото няма никакъв обхват. Мисля, че сме в капана на зимата. Обаче продължаваме, защото трябва да намерим екофермата и да ви я покажем. Останете още малко с нас, ако не се загубим, ще има предаване. Това са градски забивки, надявам се вие сте на топло, защото ние си мръзнеме в името на доброто настроение, нали? Да. Някаква къща и се виждат хора. Ще има да питаме къде се намираме, защото сме пострадали на нищото. Това ли е екофермата? Да, там отиваме и ние. А вие сте на разходка излезли? Да. С снегоходки, супер. Иначе не може. Ние двам се качихме. Преспи до метър и половина за този човек. Идва ли сте друг път тук във фермата? Да. А те във фермата какво приготвят, знаете ли? Ами не съм идвал, но кисело мляко, но истинско. Всякакви варианти. Сирене. Истинско. Добре, пожелавам ви приятна разходка. Ние продължаваме наша, но без снегоходките. Всичко най-добро, успех! Чао! Тук е топло. Стигнахме най-накрая. Не знаеш къде се намираме, защото аз почти не. Важното е, че намерихме екофермата след толкова лутане, студ и сняг навън. Да, точно така, защото се намираме в местността Елата, в Плана планина. Това е накрая на света. Да, а това е екофермата. Не мога повярваме. Стигнахме вече. Ще оцелееме и ще хапваме вкусоти и сега ще ви покажем. Мисия. Съхраняваме древните породи, местната култура и биоразнообразие, защото те ни свързват с мъдростта и традицията на миналото и са надежда за едно устойчиво бъдеще. Разбрали сега? Да, аз си намерих лъжица, вече съм гладен. Дано са гостоприемни хората тук, за да ни почерпат с нещо, че замръзнах и съм гладен. Това са градски забивки и не смените канала. Продължаваме. Това не е хижа, това е екоферма. Но сега ще разбереме каква точно. В нея си отглеждаме животинки, най-вече. Не сме насочени към земеделието. Имаме си каракачански овчици, крави родопски, каракачански кучета. Тук нещо вече ми мирише много вкусно. Ники е с лъжица в ръка. Бързо ни разказвай какво си приготвила. Вие явно сте доста гладни. Ами това ни е днешната гозба. Леща сме си направили, постна леща. И след като минете обиколката, заповядайте на една топла леща. Все пак сме на работа, това са градски забивки, а ние не спираме да работиме, както много добре знаете, нали? Освен това, не спираме да се забавляваме. Кухнята е твоето място или не съвсем... Ти имаш вече лъжица. Виж, аз я носа... Да опиташ нашата домашна лютеница. А, така. Тя е малко сладка за деца, по-скоро направена. Ммм...
хлебче има ли? Искаш ли? Много добре. Препечено на печката с дърва или домашно. Много яко, наистина. Това вие се я направи. Да. Как по-точно? Е, това е тайна на фермата. Всичко ли, което си приготвяте, ще го произвеждате сами? Значи стараеме се, но то зависи от годината, трябва да ти кажа, защото ако е сушава годината, не може да изкараш домати. Ние миналата година имахме проблеми с водата, не ни станаха краставичките и така нататък. Затова салатата, която виждаш там, е правена с краставички от предишната година. Затворили сме си ги вкъщи и опитваме се колкото се може повече наши продукти да използваме, но не може да се изолираме от света, нали, от всички останали неща. Най-важното е обаче, че млякото, мазнината, с която готвите, всичко си е ваше. Всичко си е наше, даже сега ще ви почерпя с едно наше кисело мляко, за да го опитате и него. Това е истинско ли? Не от магазина, да сте го пресипали в буркан? Ами в магазина все още не правят в буркани. Иначе можеш и да те излъжа, обаче в магазина не правят в буркани. То е много гъсто, така ли трябва да е? Разбира се. Това съм чувала, че така е истинското. Като го обърнеш и то стои, виж. Ще падне на луките, Миша. Ще ги изпереме. Как ви даде идеята за тази екоферма и всъщност кога започнахте? Ами, то не е било идея, то просто живота така си ни обърна. Просто искахме да живеем на чисто място с детето, с кучетата, които имахме. Там имаме наши познати овчари, те ни подариха 3 овце, защото сме имали прекалено много каракачански кучета и те трябва да пазят нещо. И с 3 овце започнахме, след това купихме една кравичка за детето, за да пие чисто мляко, нали, все пак живееш в чист район, трябва да има и чисто мляко. И то от една кравичка станаха 10, от 3 овчички станаха 30 и просто си се развъдихме и си станахме едно голямо стопанство. Всичко тук, което съществува като животинка, било 4 крака, било 2 крака, всичко си ни е деца. Това звучи като една хубава приказка, вие да събрали, тук ли живеете? Ами тук живееме, да, целогодишно тук живееме и напоследък доста хора ни посещават и благодарение на такива посещения открихме една девойка, която сме изключително доволни, че Господ ни я прати. Това е така, Надето. Така. Това е Надето. Тя отскоро е при нас. Иска да види как живеем ние, по какъв начин. Иска да се научи да прави такова кисело мляко, да се научи да прави сирене, както се прави по принцип по домашна рецепта. И аз мисля, че много добре се разбираме, защото тя е просто чудесен човек. Тук те представиха като голямото, най-голямото дете. Най-голямо. Защо така? Питър Пан. Ти ли си инициатора на тази пързалка днес тук? Да, за 4-ти път тази година. А не, от миналото. Ама това си е нещо организирано, което специално правите? Да, смисъл Фейсбук. Просто много ни хареса мястото, къщата, хората. Фейсбук кампания за посещение на екоферма, е това е. Да. Плюс пързара на ядрене на вкусти. Да, това в смисъл всеки път присъства. Green Team, нали го, в смисъл ние така се нарекохме отбора и... Това отбора по спускане с гума и найлони или? Не, по принцип с други неща, с залесяване се занимаваме, но сега зимата, за да сме по-така... да си изкараме по-добре събота и неделя. София, мърсоцията, никой не му се седи от офисите. Са не са схванали ръцете от компютри. И ходиме тук. Смисъл, прекрасно е. Направо. Искам да издам една малка тайна за теб. Аз разбрах, че вие съдите дръвчета доброволно. Изобщо ти си доброволец. Предполагам, че помагаш и тук много. Разкажи ни за вашите инициативи. Изобщо какъв човек си ти? Иначе аз по принцип в лесно-техническия, но не е лесен, а лесно-техническия съм учил, но по принцип много обичам горите и с едни хора, нали, доброволци, така се събрахме и решихме да започнем да залесяваме дървета без да зависи това от правителство, от политици, от пари и каквото и да е. Просто сами се инициирахме.
Организирахме се, нали, смисъл Фейсбук, верно, че това са добрите неща, които Фейсбук прави. И започнахме да залесяваме дървета, вдъхновихме се и направихме проект 1 милион. Той е от миналата година, 2011-та, и целта ни е доброволци от цялата страна да успеем да засадим или залесим 1 милион дървета, всякакви, на каквито и да е места, и да се включат всякакви хора. И като идвахме тук, нали, те много радушно приеха Веси и Росен идеята, и това много ни помогна да се, така смисъл, да се адаптираме към това място и още повече да засили желанието ни да го направим това проект. Всички тия дървчета, от които сте засадили, откъде взехте пари за тях? Как ги намерихте? Как се организирахте толкова хора? Значи, първо, не са залесени 1 милион. Целта е 1 милион. До сега са засадени около 2000 грубо. 1300 имаме в Северен парк, бяха осигурени от Столична община. Просто ние случайно бяхме там и те имаха помощ, нужда от подкрепа, за да се залесят. И ние просто, това беше първата ни по-голяма акция. След това ни даде, нали, желание да се включим в по-големи. Целта е да се взимат фиданки от разсадници. Там има много. И същевременно и хората да се научат как от семена да си правят дървета. Това е втората цел. Има огромни обезлесявания. Целта е не да чакаме на държавата, ние сами да си участваме и да накараме хората. А това е с образователна цел, което правите? С образователна до някъде, да. В смисъл, то няма как. А личният мотив какъв е? Личният мотив е, че има огромни проблеми екологични в света по принцип. И мисля да ходиме да се оплакваме и да се моли на някой да залесява и да се сърди на това, че някой реже дървета, по-добре ние да ги засадим. Пък и 1 милион не е чак толкова много, целта всъщност е много по-голяма. И тя, като свършим проект 1 милион, започваме още по-голям проект. В смисъл, с много повече дървета. Аз имам една идея. Ние сме около 6 милиона. Точно. Може би. Може и вече да сме по-малко. Надяваме се да не сме по-малко. Обаче, това означава, че 1 милион от нас, ако всеки човек посади едно дръвче, няма да има нужда вие да седите по много. Точно така, да. Даже двама на едно дръвче да посади, да копае, другия да го сложи. Да. Семейства, ако се включат, примерно, или цялата страна, много трудно в момента работим по организацията на сайт, който точно това прави. Да показва на хората, ако искат от страната, как да го правят. И, нали, има много проблеми, но няма да ви ги разказвам. За това, че примерно се казва, че няма къде да се залесяват. Вярно е, по разчети на лесничество, тия лесоустройствени планове наистина не позволяват да се засаждат никъде дървета, защото няма пространство, но ако тръгнете в България, ще видите колко ерозилър почва и пространство има. И това е смисъл. Ние само даваме пример, нали? А иначе нямаме за цел ние всичко да го направим. Няма как ние да засадим 1 милион. Просто ние трябва да заразим хората да мислят в тая насока. Има милиарди декари обезлесени пространство на планетата като цяло, така че България просто дава пример за това. Аз вече ни заразихте, така че когато е следващата кампания, пишеш във Фейсбук, разпространяваме идеята. Идем да купаваме. Окей, супер! Как се казваш? Тео. А какво правиш тук? Не ти ли е студено? Не, парзалям се. Ма добре ли си облечен? Екипиран? Да, не пропускат. И си с някакви дебели обувки? Да. А парзалят ли, защото моите много се парзалят? Не много. А кой те доведе тук? Баща ти ли? Да. А често ли идвате в екофермата? Не, сега идваме за първи път. За първи път идваш и на мен ми е за първи път. Иначе ходиме всяка година във Витоша да се парзаляме. Откъде разбрахте за екофермата? Ами от приятели. Тя, Надя, то ни е приятелка и
И тя ни каза, тя вече живее тук. Един месец ние вече разбрахме. Да. И дойдохме да я видим и наистина си заслужава. А съпругата ти българка ли е? Да. А тя къде е? Що не е с вас днес? Ами тя е извън България сега. Mm-hmm. И така. А преди това къде си живял? А в Етиопия. От Етиопия съм аз. А там какъв е климата? Ами тропичен. Тоест сняг не си виждал? Не, не. Сега как ти се струва? Е, много добре. Много ми харесва. А ти на колко годинки си? На 8. Ще ставам на 9 тая година. А ти си голям? В трети клас ли си? В кой си? Не, във втори. Втори? Да. Добре, харесва ли ти зимата? Да, много е хубав сезон. На мен не ми харесва. Много е студено. Е, зависи как си облечен. Лятото на морето е по-готино. И на двете е хубаво. Ти виждал ли си животните, които отглеждат тук стопаните? Ми, не. Не съм. Още не са те завели там? Не, не са ме завели. Смяташ ли да дойдете пак в екофермата? О, да. На Тео май много му хареса и той, като го гледам цял ден, може да седи тук и да се парзаля. Да, да, да. Кажи ни нещо за България. Харесва ли ти? Ми, да, харесва. Щом съм тука. Вече си се устроил, предполагам, работиш, живеете да, си да. Тук, той ходи на училище. Да, той е втори клас и аз работя и така. А, вече, щом си 20 години тук, да. Може би си свикнал с някакви хора да те гледат странно или вече не ти прави впечатление? Защото все пак си различен от нас. Да, вече не ми прави впечатление. В началото да, ама сега свикнал съм. Какви според теб сме българите като хора? Ами, повечето така приятелски настроени, добри, така любопитни. Здравей! Здравей! Кои са мама и тата? Как се казват? Мама беше и тати Росен. Ти живееш тук в екофермата, нали? Да. А кучетата твои ли са? Да. А животните? Да. Всичко ли е твое тук? Да. Имат ли си имена всички животни? Не знам. И не си ли им измислил? Имат си. Кое е любимото ти куче? Рангел. Имате и много котки, разбира. 7 котки май имат? Да, много. Имаш ли си любимо коте тогава? Да. Кое? Мими. Мими и Рангел са ти любимци? Да. Обичаш ли да помагаш на мама в кухнята? Да. Какво най-обичаш да готвиш с нея? Палачинки. Ама да ги готвиш или да ги ядеш тях? Да ги яда и да ги готвим. Мяташ ли е така тигана да се преобръщат? Да. Добре, на колко годинки си? Да, 4. Обичаш ли много да се парзаляш? Да. Друг, какво обичаш да правиш тук? Лятото хубаво ли е? Да, ме. А лятото хубаво ли е тук? Да. Добре, айде да видим докъде ще стигнеш на парзалката. Детенце, което е на 4 годинки, то как се чувства в тази среда? Все пак той, когато сте живели в града, е бил много мъничък и едва ли е разбрал нещо от градските условия? Ами, за мен и според мен, мисля, че нашето дете се чувства перфектно. Сега е, може би има хора, които ще ми кажат, ама изолиране и така нататък. Аз не мисля, че има такова нещо, защото той е постоянно, като излезете навън, ще го видите, че се парзаля с всички хора, които са тук. Той е постоянно сред животните. Ние имаме 6 котки, но неговото желание за коледен подарък беше коте. Така че вече са 7 котките. Кучетата всичките са негови, нали? Не можеш да си вземеш просто кученце от нас, защото то е негово. Кончетата са негови, овцете са негови, всичко просто е негово. Неговият контакт с природата е много по-голям, отколкото на едно дете в София или в някой друг град, затворено в апартамент. И е много по-спокоен, то му личи, просто ще се запознаете и с него навън. Защо това е такова сдружение? Защо го нарекохте екоферма, а не е просто вашата къща?
Ами, основното ни желание беше, и т.е. философията ни е да покажем на хората, че има и друга форма, освен конвенционалната, да живееш в големия град, между многото бетон, между пълен със стрес, с телефони и така нататък, и постоянно като в една рамка, матрицата, нали, и така нататък. Т.е. че има и хубави неща други, има други форми, които са по-натурални, въпреки всичките трудности. Не забравяме, че сме в България, но има и други форми, които зареждат страшно много човек с енергия и се чувства добре. Много добре, бих казал. Това организация с нестопанска дейност, всъщност вие само с това ли се занимавате? Ами да, основната ни дейност, ние сме сдружени с нестопанска дейност. Само с това се занимаваме, да. И повярваме, много работа. Наистина е много работа. Физическото натоварване е по-голямо, но пък по-добре се чувстваме. Преди, когато бяхме в града, имаше психическо много по-голямо, много по-малко физическо. Сега физическото е по-голямо, но пък имам чувство, че по-добре не влияе на нас. По-спокойни сте тук. По-спокойни и всеки ден има нещо различно, динамично, нещо по-интересно. Тоест не се ражда агънце, утре пък пиленца, градината, дръвцата, трябва да събираме билки, трябва да се... Всеки ден е нещо различно. Основното нещо, което ние искаме да покажем е, че човек се чувства много по-добре, когато е близко до естествената му среда. Тоест природата създава хората и там човек се чувства истински. Се припием! Кире, кире, кире!